Видяхте ли тази дама да си сменя обувките в парка? Ами ако се наведе отново? Гледайте внимателно, не мигайте, какво ще се случи след това може да ви изненада всички. Много от вас може би си мислят, че мога да видя тази невероятна гледка, защото съм близо. Но нека ви кажа, всъщност съм доста далеч, някои от вас може би се чудят какво оборудване съм виждал досега. Колко мощно е? Не се заблуждавайте от малкия му размер. То разполага със сложна електроника, има 3 режима на увеличение и максимално увеличение от 306X, използва леща с зелено покритие, изцяло електронно е, дори в пълен мрак показва изображенията ясно, точно така. Има нощно виждане, това е всичко за днес, нека го преживеем отблизо, действията говорят по-силно от думите. Виждате ли какво показвам? Има указател в края на пътя. Да тръгваме, нека използваме този телескоп, за да видим какво има там. Насочете го към камерата на телефона си и дръжте стабилно, дръжте се, можете да видите изключителната яснота на телескопа, това е основната му характеристика. Второ, той поддържа 1.38x и 6x увеличение. В момента използвам 1x увеличение, което може да се постигне просто чрез завъртане на електронния пръстен за мащабиране. Нека първо увеличим мащаба, не мигайте, само още малко и това е всичко, това е на 4 км разстояние, мога да ви покажа ясно. Но това не е всичко. Това компактно устройство дори разполага с оптична стабилизация на изображението, осигуряваща плавно снимане от ръка дори при максимално увеличение, камо ли когато се използва с други инструменти. Това е наистина впечатляващо, но това не е всичко, то може повече. Сега, дори на разстояние от 4 км, можем да виждаме много по-далеч, мога да ви покажа всеки детайл ясно. Представете си какво можете да видите от дома си, ако няма никой на вратата. Мога да ви позволя да видите лицата им ясно, това е основно оборудване за мъжете, за тези, които обичат да се наслаждават на красиви пейзажи. Готови ли сте? Нашият мощен външен монокъл има изключително дълго зрително поле, известен още като монокулярно устройство за нощно виждане, има двойни регулируеми отвори, използваме го за нощно виждане при условия на слаба светлина, разполага с 10 слоя покритие и е оборудван с 8 километрова увеличителна леща с висока разделителна способност. Какво можете да видите на 8 км? Лице в уста, невероятно ясно. Не мигайте, сега погледнете задната светлина на този споделен велосипед, нека включим оптичното увеличение, може би си мислите, че съм близо, но всъщност съм на 1800 метра, особено при условия на слаба светлина през нощта. Функцията за нощно виждане е още по-ефективна.